Йоргос, трябва да уведомим щаба и да се оттеглиш незабавно. Не може да продължиш. Рискуваш да те разкрият и убият. Емилия, опитвам се да измисля нещо. Опитвам се и не мога да го направя сам. Редно е да информираме Антонис. Знаеш го. Права си. Но можем ли да му вярваме или рискуваме да провали операцията? Не знам. Виждам, че е обсебен от преследването на Фармакис. И онзи му е вдигнал мерника, но не разбирам защо го иска мъртъв. Каква е причината? Не разбирам. Убил е жена му Емилия. Каза ми, че е чакал 10 години, за да си отмъсти. Аз ще говоря с Антонис. Тогава ще планираме следващите ходове. Ти ни спечели малко време. Но бъди внимателен с Фармакис. Разбрали ме? Пази се.